А и ти от кога те чакаме, ла? Мецо. Много е тъжно. Или е сънен. Защото... Може да ако си в Балкана на свобода, според мен. Няма спор. Мале, Мецо, идваш ли? Еха... Мали, как и се тресат сланинките, а? Деца, я виж тук отблизо. Ще е папа. Малко чупа я вот. Тя като няма зъбки, как ще ги яде? Да, тия кучешки ти се имаха. Значи пак има зъбки. Милата тя. Ох, аз така обичам да си седна. На дебелото газе. Мине, че нещо ма от тук, това са... Няма 5 метра. И си премести клонката. Сладката тя. Тя си една от тималката на вилица си. Да. Как си опъна кръцето, гледай я. Леле, Марсел, и той има такива ногти. Видя ли какви са закръгленки?